От 8% до 15% от децата не са имунизирани и следователно защитени от инфекции като морбили, дифтерия, полиомиелит, коклюш, тетанус и други. Имунизации се отлагат и при лица в по-горна възраст, като при възрастните броят на необхванатите с ваксина срещу тетанус и дифтерия достига до 50%, забележете. В Монтана правят разяснителна кампания за ваксините. Лекарите обясняват на майките още в болницата, след като родят, колко е важна ваксинацията и защо не трябва да се пропускат ваксини. Биляна Борисова ще ни разкаже защо се налага това. Биляна, здравей! Здравейте, аз се намирам в отделението по неонатология на Монтанската болница. Тук новородените получават първите две ваксини. С доктор Антоанета Божева, която има пряко впечатление от родителите, от майките за това какво са чели, какво смятат за ваксините и какви са вашите впечатления, с какви аргументи родителите отказват да бъдат ваксинирани децата им. Общо взето нямат така смислени аргументи. Чули са, прочели са, страхуват се от поставянето на ваксини и от техните странични ефекти. Как ще реагира детето им на съответната ваксина? Как реагирате вие при това, че отказват? Опитвам се да обясня и да така да им смекча страховете, да ги уверя, че тези ваксини, които се правят, вече са проверени, пречистени, имаме опит с тях, децата не реагират по този начин, по който те се страхуват. Така или иначе, тези ваксини са необходими на децата, защото те са с ограничени защитни сили, имунната им система е несъвършена, на тях са им необходими и първите две ги поставяме по време на престоя им в нашето отделение, когато са здрави, нямат някакви проблеми. Когато са недоносени, се отлагат някои от ваксините, но и те трябва да се поставят в съответния период, в който е необходимо във връзка с коригираната възраст. Тук искам да споделя, че много от ваксините, мои наблюдения, след това не се поставят на време, което все пак се губи ефективността на поставената ваксина. Не е как да е да се поставя, трябва да е в определения ред. Ако, разбира се, състоянието на детето позволява. А какви са най-честите причини за непоставянето на ваксини? Заболяване на детето, обикновено. Симптоми на болест, симптоми на болни в семейството и страхове за това, че има, например, много болни в обществото и пазят детето от съответно от поставяне на ваксината и да не стане някак сблъсък на заболяване и реакция от ваксината. А в коя възраст най-често не се поставят ваксините? Още от деца или след това възрастните решават, че вече не са им необходими? Нямам наблюдение за възрастни. По първата годинка и то до първите 6 месеца, 6 месечна възраст, се поставят най-много ваксини и тогава би трябвало да се поставят на време и според утвърдения имунизационен календар на България, което е в доста близък и почти еднотипен с много европейски държави. Хубаво е, ние живеем в общество, трябва да се спазват правилата. Все пак отговаряме за здравето на децата и общественото здраве, така или иначе, този имунитет трябва да се поддържа. Добре, добре, благодаря ви. А ние току-що станахме свидетели на раждането на още един живот. Току-що донесоха малкото бебенце. Благодарим ти, Биляна, за това включване. Сега доктор Кремена Пармакова включваме на пряката ни линия, дирекция опазване на общественото здраве от Министерство на здравеопазването. Здравейте, доктор Пармакова. Здравейте и добро утро на вашите зрители. Кажете ни, какви са възможните последици наистина от този процент между 8 и 15 на 100 от децата, които не са имунизирани? Какви са опасностите, които могат да възникнат? И след това вече да стигнем и до така относителния процент, който Здравното министерство посочва по отношение на и останалите възрастови групи за възможни епидемии. Но първо за децата. Така, колкото и тривиално да звучи, основната причина, поради която трябва да се поставят ваксините, това, което каза и колегата, е превенцията. Всяка една ваксина има своята профилактична цел и това е защита на живота на детето.
Не знам защо и към настоящето една част от родителите не разбират, че най-лесният, най-безопасният начин да предпазим едно дете от боледуване, това е когато му се постави ваксина от задължителния имунизационен календар на страната. Търсейки защитата на детето, ние търсим и защитата на обществото и то на тези хора, които по една или друга причина не могат да бъдат вакцинирани. Тоест, ние, когато сме отговорни към себе си, индивидуално отговорни, ние сме и социално ангажирани, което през последните години обаче на пандемията от COVID-19 видяхме, че обществото не сме сплотени и някак си не осъзнаваме нашата индивидуална роля в защита на общественото здраве и поддържането на така наречения колективен имунитет. Факт е, че много от заболяванията, срещу които имунизираме в детска възраст, наистина не ги виждаме. Но това е точно резултат от тези усилия, полагани от лекари в родилните отделения, от личните лекари, децата да бъдат предпазени и затова тези заболявания ги няма. Доктор Пармакова, моля ви, за секунда само ме чуйте. Дайте да влезем в конкретика вече. Имаме следните заболявания, които са изброени. Морбили, дифтерия, полиомиелит, прощавайте, коклюш, тетанус и други. Кои от тези заболявания, за морбили, между другото, сме чували най-най-прясно така в времето, ако се върнем, преди няколко месеца. Миналата година, ако не се лъжа, също имаше така опасение, че може да избухне епидемия именно от невакцинираното, невакцинационно покрито население от страната. Кои от тези заболявания наистина могат да предизвикат опасност от епидемия в някакъв момент? Ами аз това се опитах да обясня, че всяко едно от тези заболявания може да предизвика риск от епидемия. Да, най-запознати сме с морбили, защото морбили продължава да циркулира и в държавите от Европейския съюз и в много части на света, но доскоро имаше и риск от взрив от полиомиелит в Украина. Има случаи регистриране на дифтерия сред мигранти в различни бежански центрове в Европейския съюз. Има случаи на дифтерия извън Европа в Азия. Така че тези заболявания, сред които ние искаме и да държим да вакцинираме децата си, те ги има. Те ги има навсякъде и риска за всяко едно неимунизирано лице, било то дете или възрастен, винаги го има. А тъй като влизайки такъв случай, макар и един в България, всеки не е имунизиран, не е защитен, може да бъде заразен. Да, доктор Пармакова, какво обикновено казвате, когато се сблъскате с една такава теза? Независимо дали е в вашата професионална обстановка или е в неформална такава. Аз лично съм разговаряла наистина преди години с родители, които не искат да поставят ваксини, част от ваксините в този задължителен календар. Това са хора, които така са интелигентни, разсъждават, но са заели позицията, че имат страх от евентуални странични така реакции, които могат да възникнат. Как оборвате тези, които едновременно и заплашват детенцето на конкретния човек и едновременно създават риски за цялото население в някакъв момент? Това, което казвате, се потвърди и от едно социологическо проучване, което направи Министерство заедно с УНИЦЕФ. Да, една от основните причини и притеснения на родителите са точно нежеланите реакции и вярат в това, че ваксините не са качествени. Но за да може да оборим това, е важно да се знае, че точно ваксините, които се прилагат по календара, са ваксини с изпитана практика, с изпитана безопасност. Те не са нови ваксини. Ние знаем какво се случи по време на пандемията от COVID-19, но хората трябва да проумеят, че вакцинирайки децата си, те намаляват вероятността това дете да бъде увредено. Нежеланите реакции, които се съобщават след една вакцинация, по никакъв начин до момента не са показали, че ваксините поставят в риск от тежки нежелани реакции или от заболяване тези деца. Така че апела ни към лекарите, а и това, което предстои в следващите месеци да направим, е да обърнем фокуса точно към нежеланите реакции и страховете на родителите, защото това не може да бъде водещата причина да не искаме да предпазваме своите деца. Как ще обърнете внимание точно на този акцент, който безспорно, може би, ако се говори повече за това, хората ще станат по-спокойни и ще се разсеят така и случаи от миналото, и така неверни твърдения по отношение на ваксините? Това е едната част, да обърнем внимание точно, че това са неверни твърдения, това са неверни публикации, които са отречени в целия научен свят, но все още продължават така да шефстват и с общественото мнение, и с медиите. Другото, което е,
да има по-голяма разяснителна информация относно нежеланите реакции, които се регистрират в страната, защото и в България, знаете, ежегодно има отчитане на такива реакции към Изпълнителна агенция по лекарствата. Ние ще предоставяме информация всяка година какви са нежеланите реакции, които се отчитат при задължителните ваксини, за да могат хората да са убедени, че това, което правят за децата си, е най-доброто и ваксините наистина не са опасни, а те са безопасни и реакциите, които те предизвикват в кавички или които се регистрират след тяхното приложение, са местни, т.е. локални на място на обождането, бързопреходни, краткотрайни и те по никакъв начин не поставят живота на децата в риск. Не от вчера се говори за санкциониране на родители, които не поставят задължителните ваксини на децата си. Докъде стига тази идея? Тя доколко е разписана? Доколко се случва този контрол? Кой контролира това нещо? Педиатъра ли? Личният лекар ли? Как се случват нещата? И какви са санкциите, ако има наистина в действие такива не просто разписани, а наистина санкционирани вече родители? Санкционирани родители имало винаги. Това се изпълнява на регионално ниво чрез регионалните здравни инспекции. Разписано е в Закона за здравето. Си има цял раздел, в който е посочено дори и при възпрепятстване на родител да постави имунизация на детето, на каква глоба подлежи. Разписано е в наредба 15, че личните лекари предоставят списъци на такива лица, които отказват имунизация, и нашите колеги от регионалните здравни инспекции посещават, издирват активно родителите на такива деца, опитват се да ги убедят, и когато продължи такъв отказ от задължителна имунизация, те имат съвсем законово право и го правят, санкционират родителите на тези деца. Така че има санкционирани родители. Каква е санкцията ми? Кажете, не съм запозната, вероятно и нашите зрители в голямата си част. Да, 50 и 100 лева, при повторно нарушение тя се увеличава и между 200 и 500 лева. Обсъжда се, все още е груба идея тези санкции да бъдат увеличени, но за мен лично убеждението, не мога да ви кажа, казах, че само, че се обсъжда, но за мен лично убеждението на родителя е по-голямата тежест и по-големия фокус, върху който трябва да се насочим, а не финансовото наказание, защото по този начин родителя продължава да е неубеден, въпреки че е санкциониран и детето продължава да не е вакцинирано. Благодаря ви, доктор Пармакова, за този разговор. Доктор Кремена Пармакова от Дирекция опазване на общественото здраве към Министерство на здравеопазването. Отправихме запитване по тази тема към Министерството на здравеопазването, да се ориентираме и да видим какво показват данните. 8% от децата не са имунизирани, следователно защитени от инфекции като морбили, дифтерия, полиомиелит, коклюш, тетанус и други. По отношение на имунизациите срещу пневмококи, относителният дял на обхванатите дори още по-низък. 84,7%. Това показва, че в страната се натрупва неимунно население, което при внос на даден причинител, например морбилен вирус, ще е предпоставка за избухване на епидемични взривове. Имунизации се отлагат и при лица в по-горна възраст, пишат от Здравното министерство в своят отговор към нас, като при възрастните броят на необхванатите с ваксини срещу тетанус и дифтерия достига до 50 на 100%.